Здравейте! С този клип ви представям цялата тренировка за гърди и бицепс, която ще завърша с карате кардио комплекс. Докато клипът е пуснат, ще коментирам с общи съвети и грешки, които съм допуснал по време на тренировката. Така вярвам, че ще е по-полезен както за вас, така и за мен. Първото упражнение, което изпълнявам в тренировката за гърди е избутване от хоризонтална лежанка с лост. Тук може да се види, че заключвам лактите в начална позиция, но това не е главната цел при движението, а по-скоро да натисна едната гърда към другата и по този начин да създам силна контракция. При болки в лактите силно се препоръчва да не се прави това изпъване, а да се съкрати движението съвсем малко, както в най-горна точка, т.е. да не се заключва, така и в долната точка на движението, щангите да не падат под нивото на раменете. Следващото упражнение от тренировката за гърди е полулекс дъмбели. Като основно правило, което имам тук е паузите винаги да сложат един към друг. Така се гарантира, че възможно най-много натоварване ще отиде с тренирания мускул. Също така в горната част правя силна контракция, събирайки гърдите една към друга. Тоест движението не е само надолу и нагоре, а по-скоро се стараем да опишем дъга. Често срещана грешка е дъмбелите да се удрят в горна позиция един от друг, но така се губи напрежението в тренирания мускул и съответно част от ефективността му. Третото ми упражнение от тренировката за гърди е пек дек машина. За да натоварим добре гърдите с това упражнение е важно да избутваме с лакти, а не с длани. При избутване с длани ще усетите повече напрежение в бицепса пред мишцата, което всъщност не е целта тук. Това упражнение също е подходящо да се изпълнява при често срещани контузии, например кистите, кръста. При по-сериозни контузии съм изпълнявал цяла тренировка на него, за да не пропускам фитнес, например 10-15 серии на пек дек машина. Също често съм забелязвал, че хората или ги мързи или не знаят, но за да е ефективно упражнението, лактите трябва да описва 90 градуса пред мишцата, както на клипчето. Ако се пусне прекалено надолу или нагоре, част от напрежението би се изгубило от гърдата. Също така задържането за половин секунда в крайна точка на всяко повторение. Следващото упражнение от тренировката за гърди е разновидност на кросовър. Движението започва отдолу и целта е да се съберат гърдите една към друга. По този начин се постига по-силна контракция. Имитира се движението за гребване. Натоварва доста добре външната и долна част на гърдите. Също така, минаването с крачка напред ще спомогне да се поддържат гърдите в напрежение по-добре, както направих в клипа аз. Следващото упражнение е pullover с дъмбел. Натоварва голяма част на тялото и всъщност ако питате 5 различни човека за какво е то, не си очудвайте ако получите 5 различни отговора. В случая се опитвам да акцентирам върху гърдите, като продържам лактите близо до тялото в цялото движение, а в горна позиция се старая да направя контракция, както при избутване от лежанка например. При това упражнение тялото е изнесено навън, като почти цялата ми тежест пада върху задната част на раменете. Често срещана грешка е по време на движението да местим напред и назад долната част на тялото или при умора да пуснем таза надолу. В края на серията, разбира се, може да се позволим читинг. Последното упражнение от тренировката за гърди е кофички. Ако иска да натоваря повече трицепса, ще да се старая тялото да е по-изправено, а лактите да се допрени максимално до него и да ги спускам назад. В случая обаче се опитвам да акцентирам върху гърдите, затова ги държа по-отворени, за да може да се разтегне гръдния мускул добре, а нагоре да направя силна контракция. Отново, въпреки че се вижда, че изпъвам лактите, това е само за да имам възможност да събера повече гърдите една към друга. Фокусът ми не е в изпъването на ръцете в лактите, а в събирането на гърдите и постигането на по-добра контракция. Първото упражнение от тренировката за бицепс е последователно сгъване с дъмбели. Основни неща, за които следя при изпълнението на това упражнение са да придържам лактите близо до тялото, да спускам тежестта по-бавно, обикновено около 2 секунди и да я вдигам по-експлозивно.
Също така завъртам китката в горна позиция. По този начин се ангажира повече върха на бицепса. Всъщност самото завъртане започва да се случва заедно с повдигането на тежестта, а не в определена фаза на движението. Следващото упражнение доста добре изолира бицепса и ако изпитвате затруднение да вкарате кръв и да почувствате напомпване в тренировките си за ръце, силно ви го препоръчвам да го изпробвате. Например, при повдигане с дъмбели от право положение може да се наблюдава люлеене и помагане с кръста, при скотово сгъване може да се помогнем с рамене или с цяло тяло, но тази модификация позволява поддържането на доста добро напрежение и постигане на силни контракции в бицепсите. Следващото упражнение за бицепс е сгъване с въжа на долен скрепец. Тази модификация на бицепсово сгъване позволява да ангажираме добре предмишцата, както и брахиалиса, мускул между бицепса и трицепса, който може лесно да се пренебрегне, ако не присъства добро разнообразие от упражнения в тренировката за ръце. Двустранно сгъване за бицепс на горен скрепец е още едно упражнение за бицепс, което може да придаде добър вид на ръката, подобрявайки формата на върха. Изпълнявам само 2 серии, за да наложа контрол върху общия обем на тренировката. Това е последното ни упражнение за бицепс, отново само 2 серии. Още едно предложение, ако изпитвате затруднение да почувствате добро натоварване на правилното място при тренировките си за ръце.
Тренировката за днес, гърди, бицепс и кардио. Ако ви е харесала, се абонирайте за канала, така ще имате достъп до следващата тренировка. Също така харесайте клипа, а в коментарите може да оставите мнение каква искате следващата или да зададете вашите въпроси. До следващия път!